И така, Анастасия Кирилова от Националния институт по метеорология и хидрология на пряката ни линия. Здравейте, госпожо Кирилова. Здравейте, радвам се да ви чуя. Аз пък да ви видя и чуя. Сега, кажете ни, кога се задава този първи сняг? Можем да го наречем първи, предполагам, защото ще падне и в по-ниските части на страната, не само в планинските райони. Нали така? Да, във високите полета на Западна България през нощта дъждът ще преминава в сняг, а утре в по-голямата част от Северна България, в североизточните райони ще има валежи от сняг. Вечерта срещу и през нощта срещу неделя и в югоизточните райони дъждът ще премине в сняг. Това са районите с снеговалежи за утрешния ден. Тук, където са лилавите цветове, жълтите и зелените, това са валежи от сняг. Т.е. ще има и дъжд и сняг. За сега трайна снежна покривка не очакваме да се образува в ниските райони, тъй като земната повърхност още е топла. По зимните курорти. Зимните курорти, какво ще е положението? Зимните курорти над 1200-1300 метра вече ще има неравномерна снежна покривка. А във всички случаи препоръчвам на хората да избягват пътуване в утрешния ден особено, тъй като ще е много осложнена синоптичната обстановка през страната. Преминава циклон, който задълбава. Вятърът се усилва изключително много. В планините ще бъде бурен и ураганен. В източна България ще бъде бурен, а през нощта срещу неделя ще става и ураганен. Това със сигурност ще причинява проблеми, така че въпреки, че ще имаме сняг, по-големия проблем всъщност е с вятърът в източните райони, в североизточните райони по-конкретно. Очакваме усилване на вятъра с пориви над 30 метра в секунда през нощта срещу неделя. Това ще доведе и до повишаване до штурмови нагон на морското ни крайбрежие, до 70 см по южното крайбрежие. Това може да причини и подприщване на речните устия и по южното Черноморие са възможни разливи в прилежащите територии до устията на реките. Така че нека хората имат предвид, че не е за подценяване синоптичната обстановка, особено в източна България, в югоизточна, в североизточните райони е добре да избягват пътувания престой на открито заради силния бурния и ураганния вятър, който постепенно ще се усилва от днес до неделя през нощта, ще се усили до силен, после до бурен и после до ураганен. И още нещо, ако можем да се върнем на графиката с дните и температурите, колко дълго ще продължи отново, да кажем, като обобщение този процес на застудяване, този циклон, който ще засили и вятъра? Ще има и проливни валежи, доколкото разбрах, и възможности на места дори от наводнения, поне такава информация достигна до мен. Да, значителни валежи ще има, особено в източна България. Днес повече ще са в западна и през тази нощ. Вече през следващото денонощие, събота срещу неделя в източна, очакваме количество на валежите в отделни райони до за цялата обстановка до 40-50 литра са възможни на квадратен метър. Това никак не е малко. Застудяването е сега в събота и неделя. В началото на новата седмица времето ще омекне отново. Но в следващата валежна обстановка ни очаква в сряда и четвъртък, когато отново за сега има изгледи за локални значителни валежи. Така че вече мисля, че не може да се надяваме на продължително, трайно, така по-спокойно и по-топло време. Благодарим много за тази информация. Поздрави на целия екип, с когото работим и ние. Анастасия Кирилова, синоптик от Националния институт по метеорология и хидрология. Така че, уважаеми зрители, както разбрахте, вадете пълтата, шапките и шаловете, задава се зима, време си е вече. Доста топъл беше месец октомври, но сега е време да усетим и зимата.